Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Живущите в ниска зона на Петрич ще изтърпят неудобствата на периодичното спиране на питейната вода през този месец, предупреди управителя на водното дружество Ивайло Христов. Причината е наложителната подмяна преди полагането на новия асфалт по възловите две улици Солунска и ЛТП на амортизираните водопроводни тръби. Полиетиленовите тръби, които сега ще се внедрят, ще бъдат Фи-250, Фи-160 и Фи-90. Старите са доста над срока на експлоатация. Тръбите са от 1970 година. Нека сметна сами хората на колко години са. Подменя се съвместно с община Петрич. Подменяме целият водопровод Солунска ЛТП, т.е. от кръговото на входния булевард до обредния дом, гробищния парк, където е. Поради тази причина искам да уведома всички абонати на ниска зона, че цял месец ще има смущение в водоподаването. Да се запасат с вода за питейно-битови нужди и да имат търпение този месец, защото това като се сменя, както се казва, за 100 години. И аз съм радостен от този факт. Трябва и жителите на община Петрич да бъдат радостни, защото това не се е случило, както виждате, от 1970 година. За колко метра тръби нови говорим, а полиетиленови? Близо километър. Да, 800 и няколко метра е, но като хванем и отклоненията, които ще се подменят, се идва около километър. Пак призовавам към търпение жителите. Ето днес, да речем, примерно от Солунско до Струма няма да има цял ден водоподаване. Надяваме се до края на работния ден да го възстановим, но може да се случи някой ден да нямате и 24 часа, за което предварително се извинявам, но така е при строително-монтажните работи. Урегулирано ли е всичко с спирателните кранове, така че да не са засегнати повече домакинства, а само в участъка, в който реално се работи? Да, ние дори днес ще подминем два крана. Това се прави първо, но пак казвам, всичко е работа, строително-монтажни работи, изисква се време. Отклоненията към Солунска и ЛТП ВИК, отклоненията в нормално състояние ли са, експлоатационно? Не. Те са на същите години. Но не са заплаха за разкопавания в последствие? Не са заплаха. Всичко, как да кажа, планирали сме го. Всичко, което се иска от нас, ще бъде направено. Просто трябва търпение. Значителен е експлоатационният период на полиетиленовите тръби, които се полагат по улиците Солунска и ЛТП на мястото на стария етернит. Това дава гаранция, че авариране няма да има, респективно и последващи разкопавания на новата асфалтова настилка. Двете улици оформят околовръстно трасе на град Петрич и поемат тежкотоварният трафик между двата гранични пункта – Кулата и Златарево. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.